Изберете от 1 до 5 по най-бърз начин. Това е вашата интуиция и да видим какво съобщение имат карти Таро за вас. Тези, които избраха номер 1, какво имат за вас картите? Някакви надежди таите, също така болнави хора, по-точно слаба имунна система, може и да имате болести с кръвта, артериите, кръвообращението в тялото, обмена. От друга гледна точка, предстоят ви скандали, много силна енергия на Стрелец, Лъв и Овен. Надявате се на нещо, но на каквото и да се надявате, имате някакви желания, надежди, може и мечти да кажете. Предстоят скандали, предстои да оспорвате нещо. Няма да се случат. Нещата, които искате или желаете, няма да се случат. Ще изтегля още една карта за номер 1, група номер 1. Още една карта за тях. Да, и това цялото нещо, тези скандали, пререкания, между другото това много скоро ще се случи, тръгване, напускане, раздяла, сълзи, разочарование, тръгвате от някъде или вие ще принудите някой да си тръгне, някой, който има чувства и не иска да си тръгва, но не вижда друга възможност, не вижда друга опция, или вие ще тръгнете, или някой друг. Лъв, Стрелец и Овен, Рак, Риба, Скорпион като енергии. За тези, които избраха номер 2, какво съобщение има за вас? За вас е много интересно съобщението. Много силна енергия на Телец. От някъде Козирог и Дева отчасти, но абсолютно за телците е голямото съобщение най-вече. Или ще се занимавате с Телец. Виждам тук, че ще има предложение за брак. В най-скоро време. Ще имате предложение или да заживявате заедно. Ако не сте във връзка, той идва към вас. Може и да е по-млад човека от вас. С много стабилно предложение. Връзката ще се гради на стабилни основи, не на лигави неща, на страсти, на любови, на обяснения, чувства. Не. Това е нещо много сериозно, което предстои за вас. С брак или заживяване заедно. За някой от вас неща, които сте обмисляли относно работа, бизнес, може с вашия партньор съвместно да сте мислили да започнете нов бизнес с вашия партньор. Да, нещо ново, много стабилно, с големи перспективи, да успеете. Нека да видя. Картата си падна, няма да тегля. Осмица пентакли. Това, с което започнете да се занимавате, това новото, което идва, дали е брак или бизнес с вашия партньор, това ще ви донесе толкова голям просперитет. Осмица пентакли е нещо, което не може да си представите колко много пари ще ви донесе и най-вече вие ще го обичате. Това, което вършите, ще го обичате, ще ви е приятно да го правите. Много вероятно с нея може и да е като вид изкуство, може да е свързано с обзавеждане на дом, екстериор, интериор, но няма да сте в голямо движение. Работата ви, заниманието, това, което започнете сега, което идва към вас, ще бъде по-скоро от вкъщи или от даже някъде може да има вода, където се намирате, покрай вода, но много труд ще вложите и много добре отблагодарени ще бъдете от Вселената. Така че чудесно. За хората с групичка с номер 2, чудесно, просперитет и много големи финанси идват към вас. Следвайте пътя, по който сте тръгнали. Не се отказвайте. Хората, които избраха номер 3, какво говорят картите на вас? По-скоро аз ще ви говоря. Изключително объркани хора, Рак, много силна енергия на Рак, също така може и близнаци, Везни, Водолей, асцендент или слънчев знак.
изключително объркани, живеещи в илюзии, може да сте болни, може да имате проблеми, ако сте жена, с органите, които са по две: гърди, яйчници, очи, бъбреци, бели дробове, всичко по две, което е. Вътрешни органи говоря, не външни. Вие се чувствате много зле. Емоционално въобще не сте добре. Ще търсите тук до някакви дни да вземете решение как да общувате или какво да направите по даден въпрос. Някои от вас са изключително ревниви. Може да очакват партньор да им пише или да го няма. Въобще някакви големи илюзии и фантастики са в главата ви. Умни сте, интуитивни сте, но нещата са твърде много във вашата глава и от това твърде много вие вече започвате да изпадате в илюзии, заблуждения и взимате грешни решения. Затова четворка мечове е тук, че ще се почувствате слаби, изтощени и ще трябва да търсите решение. Тук много скоро ще го намерите. Все пак, след като сте направили крачката да мислите по този въпрос, то няма как да не дойде и решението. Хайде да видя още една трета карта за вас. Още за хората от група номер 3. Да, става въпрос за любов. Може някой да ви е напуснал, да е избягал от вас, да ви е ограбил по някакъв начин, да ви е ощетил емоционално или физически. Тук става въпрос за голяма любов. Някой дори си е тръгнал заради друг човек. Любовен триъгълник е имало. Търсите или вие как да постъпите с човека, ако вие сте сгрешили с вашия любовен партньор, да му поднесете извинение, или вие очаквате вашия любовен партньор да ви поднесе извинение. Много чувства, много емоции, рак, риба, скорпион, много силна енергия. Това е за номер 3. Хората, които избраха номер 4, какво има за вас? Щастливо семейни отношения, сродни души. Ако нямате партньор, то много скоро ще го срещнете и ще бъдете много щастливи, ще си помагате един друг. Но по-на битово ежедневно ниво бих казала, че в семейството ви предстои до 4 дена много щастливи събития. Някой ще дава пари на някой ще помага под някаква форма, или вие на някой или на вас. Но определено финансите идват в дома ви и четворка жезли говори за много щастливи събития в дома тук до някакви дни. Все пак ще изтегля още една картичка за група номер 4. Вау, много любовни отношения, силна любов, лъв, стрелец и овен, може и близнаци да има между вас. Но тук се очертава партньорство, което е единият ще помага на другия, единият е малко по-щастлив от другия в отношенията. По-точно и двамата сте щастливи, и двамата се обичате, но мъжката фигура в двойката тук е по-нарцистичен, егоистичен и е възможно да обича да има и други опции, така че имайте го едно на предвид. Но да, очаквайте от мъж финансова стабилност за семейство, също така. Ако сте имали проблеми с финансите, то сега ще се оправят. Въобще прекрасни събития в дома и изпълнени с много любов. Които избраха номер 5, какво предстои за вас? Разбито сърце, близнаци, везни, водолей като енергия, при вас живота не върви в момента, изчакайте, не бързайте. Обесения говори, че трябва да си дадете някаква преоценка на живота, спрете, помислете малко, извадете изводите и тогава продължете. Но предстои тук разбито сърце, няма да ви вървят нещата, ще сте много наранени. Още една карта за пета група. Има любовни триъгълници тук, има тайни, които излизат наяве, вие ще се почувствате много зле, някакви скрити неща излизат наяве, психически блокажи, много зле енергия, имате нужда от лечение или да се храните с здравословна храна, да си изчистите психиката и мозъка, защото сте в големи блокажи, ще бъдете големи блокажи, стагнации, паранои. Кофти период, но той до 10 дена, 15 максимум ще излезете от тая позиция. Медитирайте, не се хранете много, това, което едете, нека да бъде изчистено, пийте повече вода и се отделете от хора, които са токсични за вас.
Желая ви всичко хубаво!